Ние пък говорим за това как ще се извършва точно преместването 8 дни преди изтичането на крайния срок, който държавата е определила да бъде 31 май. Мой гост е Олена Шопова, член на Сдружение на украинските организации в България, Мати Украина. Добро утро! Добро утро! Започна ли вече това преместване на украинските беженци от хотелите, от частния бизнес към държавните да, общински бази? Да, всъщност миналата събота и неделя това процеса вече започна. Има хора на терен от ДАП, Държавна агенция за беженци и от други министерства и ведомства. Хората обикалят хотели и още повече, че държава е пуснала удължаване на програмата, обаче при други условия. Сега при хотелите това са 15 лева за тези хора, за тези хотели, които искат не само да настаняват бежанци, но да ги изхранват, и 10 лева за, само за нощувка. И да ви кажа, че някъде към 30% от хотелите, които досега са били по програмата 40 лева, остават в програмата с намалена капацитет. А има ли изискване каква категория да бъдат хотелите, колко звездни да бъдат те? Защото се появи информация, че това ще бъдат категории 1 и 2 звезди. 1-2 звезди, да. Да. 40 лева беше програмата за по-скъпи хотели, защото те първи са реагирали, когато започна програмата. Те са отворили своите врати и затова се е получило такова разминаване малко. Къде са тези хотели от тези 30%? Основно по морето ли се? Знаем, че там е най-голямата концентрация. Да, по морето. Албена, Кранево, например. И 1/3, казвате, 30% от тези да. Хотели приблизително. Приблизително 1/3, да, остават, да, остават в програмата. А по някакъв начин тези хотели търсят ли вариант живеещите в тях хора да работят? Има ли вариант те да бъдат наети и като персонал, защото предстои все пак и летен сезон? Да, разбира се. Ето, например, мога да ви дам пример за хотелите. Един огромен комплекс в Албена от 5 хотела. Там сега са настанени 1500 бежанци и от 1 юни ще започнат там на трудов договор 170 човек. Освен това, те имат, търсят сега възможност да направят детски център, за да имат майки възможност да оставят своите деца, докато са на работа. И някъде към 80 дечица ще започнат да посещават детски център. Такива детски центрове са отворени в Велико Търново, в София, нали, като един от най-големите градове, в Габрово. Имаше разминаване. Миналата седмица правихме разговор с председателя на агенцията по бежанците, Мариана Тошева. С нея говорихме за това. От една страна имаме 63 000 души, които са били настанени в хотели. От друга страна, местата, които държавата и общините предоставят, са по-малко. Някъде около 28 000 души в този момент сякаш бяха без намерен подслон. Как ще се реши този проблем? Значи, това, което, за което е говорила госпожа Тошева, това са общински бази и ведомствени бази. Сега ние говорим, че към този капацитет 28 000, ние добавяме и 30% от хотелите, които са работили по програмата това до сега. Това решава ли проблема? Да. Да, новите се включват. Да, абсолютно. Абсолютно. Кои са големите проблеми, големите предизвикателства сега пред хората? Загатнахме и за темата с намирането на работа. Имате ли представа приблизително какъв процент от дошлите в България последните 3 месеца вече работят? Значи, за сега работят 4000 човека като бежанци. Мога да кажа, че и в моята фирма са назначени двама човека. Смисъл, най-големия проблем за тези хора това е български език. Но много хотелиери по морето предлагат, между другото, безплатни курсове за български език, което прави ела на тези хора. Те просто подпомагат по-бърза адаптация и интеграция на тези хора в България. Лесно ли се научава за украинците? Какво ви споделят те, когато говорят за това научаване на езика, който в крайна сметка наистина им отваря врати? Знаем, че насякъде и българите, като ходят по света, се стараят да учат чужите езици, за да могат да се адаптират по-бързо. Ама малко трудничко се научава, но все пак, който иска, може да се справи. Работите и с доброволците. В самото начало, когато започна първата вълна от бежанци, тогава имаше всекидневно много големи групи от хора, които идваха в България. Държавата все още сякаш не беше напълно организирана и много доброволци отваряха собствените си домове.
Към днешна дата, какво се случва с тези доброволци? Продължават ли те да се грижат? Има ли още хора, които така дават даром своите домове и помагат дори и с работа? Да, имат хора, които дават даром своите домове. Има хора, които за съжаление вече отказват на бежанците да, нали, да живеят в техните апартаменти, защото бежанците от едната страна не могат да поемат режини, не могат да си плащат наем. И затова тези хора, които сега настанени по частни домове, могат да потърсят настаняване по хотели и общински бази. По-активно ли е завръщането към Украйна след успокояването? Войната навлиза в своята нова фаза, но виждаме и днес, включвахме от Измаил, района на Бесарабската част на Украйна, виждаме, че там е сравнително спокойно. Има ли много хора, които се завръщат обратно? Да, има хора, които се завръщат обратно, защото първо, че имат къде да се върнат. Второ, че в Украйна наистина стана малко по-спокойно. Обаче в България ще останат много хора, тези, които няма на къде да се върнат. Това са хора от Херсон, от Мариупол, от Буча, от Гостомел, Ирпен, тези градове, които почти напълно са разрушени. От една страна е помощта тук, на държавите, които са гостоприемни към на всички бягащи от войната. От друга страна обаче помощта, която трябва да изпращаме там. Румъния вади стоки, хранителни стоки, медицински пособия от държавния си резерв, за да помага на Украйна. Кажете ни, в момента, ако трябва българите да изпращат нещо към Украйна, какво би било то? Хранителни продукти, лекарства, медицинско оборудване. Това, което сега се търси в Украйна. Благодаря ви. Олена Шопова, гост на тази сутрин.